Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Както сте видяли от заглавията, хора, най-после пуснаха DLC-то с домашните любимци. Така че днес ще го разгледаме. Разбира се, вие ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовите ми HexGG и HexPCGG за отстъпки в OZON.BG. А ако се нуждаете от ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техния сайт ще откриете долу в описанието. И на последно място да ви напомня, че днес в 19:00 съм наживо в Trovo. Ще играем GTA 5. Ще играе Марк. Може да разцъкаме нещо с Цецо и Емо. И като цяло каквото идея, защото имаме цели 5 часа да си цъкаме каквото поискаме. Така че очаквам ви на стрима. А сега да започваме, защото нямам търпение. Трябва да мина първата мисия от DLC-то за животните. Окей. Това тук трябва да бъде. Охо, влакчето минава. Уху, айде! Започваме! Средно голяма къщичка на село. Сега да не ми дадат прасе още от първият епизод. Точно така. It's in a worse state than Machu Picchu. It should be something more than just my base camp. A place I can work from, live in. Rest and have fun. Okay. And welcoming. A proper home for me and my bunny. Зайче! Let's go out with the old and in with the new. Айде! Много добре са го направили. С представяне и така нататък. Олеле, майко! Тук трябва да кося. Боже господи! Добре. Ще се видя във взор с тази къща, определено. Имаме да косим. Дворът и не е никак малък. Оле-ле. Добре. Нека това го оставим за последно. Отваряме вратата и виждаме, че вътре е мазало. Защо, за бога, има картина на жираф. Точно на входа. Това изглежда... Не знам. Не ми се връзва с обстановката. Имаме много-много бокуци. Тук предполагам някоя котка е здрава, тези възглавници. Това е за боклука направо. Това също. Тези столове са окей. Тази саксия и тя е жива. Добре. Опаля, нека запалим тези свещи. Малко романтична обстановка. Мале колко много боклук. Ужас. Това цвете... Добре, става. Да, определено. Котка е влизала тук. Как може да си забравиш това отворено? Даже се изпикала. Леле, ама тя много е пикала, бе. Ужас. Ужас. Така. И... Сигурно е в кофата. А, куче! Не е било котка. Да, сериозно. Тя не може да го задържи. Окей, има приятел. Морган Уилямс. Точно така. Аз да го... Окей, айде, аз ще го взема. Имаме си куче. По неволя на съдбата. Добре. Ще проверим. Благодаря. Приятели на теб. Малкия Сашко! Как да го оставя на земята? Ето така. Здравей. Мога да те погаля? Добро куче. Мога да го взема, да го накарам да ме следва, да му дам бисквитка, чакайте. Бог знае от кога не е яло. Нека го нахраня. Друго какво имаме? Да му хвърлим пръчка.
Да си поиграем на въженце. Пише, че е заето. Окей, не знам с какво е заето. Това е лабрадор и се казва Рекс. Но е помощник и е добричко и всичко най-хубаво. Така, супер. Приятел, аз сега да ми помогнеш с тази каша, която си забъркал, че няма ти дам повече бисквитки. Тук имаме съвети за постройка. Ама това е за постройка на какво? На зайци. Окей. Сигурно тук ще я построим. С клетка или на свобода? Това в клетка ми изглежда като затвор. Така че нека това. Да махнем той. Леле, отсвъкали са всичко. Ужас. Гадни гълъби. Доги, аз да ми свърши малко работа. Чай малко и тебе да те позачистя. Опала. Добре. Еми, то се е видял, че ще започнем от този горен етаж. Имаме ли осветление? Не. Имаме пайжина обаче. И трябва да почистим този прозорец. Мале, много мразя мръсти прозорци. Направо ми бъркат в здравето. Ох, колко много пайжина. Ужас. Този поне е чист. Така. И още пайжина. Дори на картата горе ми се показва кучето. С една лапичка. А това какво е, бе? Защо ми свети така? Нямам никаква представа. Добре, нещата, които трябва да вземем са плъзгаща врата. Ето такава. Само, че тя цялата къща е в бяло. И по-добре и тази врата да я сложа в бяло. Нали, с черно е по-модерно, ама трябва да се съобразявам все пак. Чш, не си хвърли бълхите там, ела тука. Айде, Рекси, по-бързо бе моето патенце, бе, по-бързо. Няма да те чакам до утре. Така, опаля, готово. Този жълт ефект нещо много не ми допада. Ама, такава врата са си избрали, какво да направя. Ето е клетката за заека, тя е вътрешна, така че още по-зле, ако трябваше да бъде за обград... ако трябваше да бъде с ограда, щеше да бъде отвратително грозно. Ето така много ми допада. Бум. Брутално. Само да видя сега къде да го сложа. Може би ето тук. Да не е до терасата. Опаля. Готово. Има заешка клетка. Сега трябва да вземем ето този диван. Само че в какъв цвят. Пак трябва да бъде някакъв леко кремав. Че такава обстановка в момента целим да направим. Той е ъглов обаче. Тук до стълбите няма да бъде много яко. Може би ето така. С гледка нататъка. Защо да го сложа тука? И всяко ставане някой ще си чупи главата. Това ми напомня на един момент, в който брат ми седим си в едно кафе и точно над главата му имаше телевизор и той става и бум, като се изтряска в телевизора. Поради тази причина тук, тък му ще бъдат близо до къщичката на... Оу, можем да напълним вода. Чакайте малко. Добре, това е много яко. За жалост скипнах анимацията на водата. Тази къща ще се окаже обаче наистина с доста работа по нея. Барбарончета. Барбарончета мога да сложа... Ау, защо цели два обаче? Един ще сложа. Два не ми се връзват. Той един като цяло не ми се връзва, ама това е друг въпрос. Това отгоре не мога да го променя и трябва да бъде черно. Добре, както и да е, поставям го... Добре, човекът, който е правил дизайнът на тази стая, който приех аз, е ненормален. Защото то почти никъде не може да се сложат тези неща. Всъщност, гледайте каква идея ми хрумна. Хубаво е да има светлина над бюрото. И тъй като не искам да бъда изкуствена, ще го сложа до тук, за да влиза естествена светлина през прозореца. Нека вземем един хубав стол.
който трябва да бъде черно-бял, тъй като такова и самото бюро и ще бъде по-хубаво. Само че това е леко кремаво. Ето така. Ето и моето заспа. След което имаме една лампа. Опара, нека я включим да хабим ток, не го плащаме ние. Шкаф. Искам да ги съчетая всичките да са един стил. Така че... поради тази причина ще ги направя последния начин. Опара, нека тук има шкаф. Този барбарон ще замине тук. И всъщност вече съвсем спокойно мога да взема още един, ако се събере обаче. Са много дебели. Не, няма да се съберат. Мога да си поседна иначе. Да, да, мога друг път. Не ми позволява, ще си ударя главата. Представете си! Имаме климатик за инсталиране. Който климатик... дори не ми дава да поставя. Полилей. Това абсурд, а. Да, а. Мога да го хвана на тези колони. Окей. Успях да го поставя. Макар и не на едно ниво с другия. Ето така е вече по-добре. Доста добре стана. Посредата ще има май празно пространство. Ако няма климатик. Ааа, чакайте, аз трябва да сложа инсталация за климатик, за да... Да, ясно. Ето защо не ми позволява. Ама тази инсталация за климатик, къде е Диана? Ето тук ще бъде най-красиво. Добре, поставям. Опа. Мале, такива неща от кога не съм свързвал. Хайде и тия тук сега пък. Добре. Готови сме, имаме климатик. И какво ни остана да сложим? Саксия. Бяла, разбира се. Ей тук до заеца. И... килим. Чудя се, тук ли да го сложа или... тук, да е топло на хората на краката, когато седят. Ама по-скоро ето тук, за да може когато децата дойдат и да речеме си играят с заека, да се въргалят върху него. А, той е още един килим да взема. Добре, един малък. Може всъщност ето така. Идеално. И остана само това барбаронче, което по принцип много ми се иска да взема, защото мразя нещо да не бъде завършено на 100%. Така че ето тук. Хора, има място за това барбаронче. И с толкова гадни предмети, мисля, че добре направих съчетанията. Нали, със сигурност не е най-перфектното нещо, но става. После като завърша къща, нали, има преди и след и ще видите разликата. Нека сега слезем долу и да довършим този етаж, който също имаме доста работа. Аки! Мале, той се разплока! Ли, като течен шоколад е. Щях да те кръстя Пиклюшко. Или Акло. Ако трябваше аз да те кръщавам. Тук какво имаме? Килер. Окей. Сам. Спалня. Спалнята е топ! Тази спалня много ми харесва. Типично като виличка. Се скрия в гардероба, ако мога от това куче да не ме намери. Как ми го набутаха да го взема аз. И банята е много добре. Не са ни оставили тези неща да ги оправяме ние. Така че само останалата част. Нека подредим мъничко. Този стол трябва да бъде така. Опаля. Добре. И да видим какви неща трябва да купим. Имаме диван. Отново, както казах, ще наблегнем на кремавото. Ето така ще дойде дивана. За да може прозорците да бъдат зад него и да гледат хората към телевизора. Тук сега предполагам трябва да имаме и масичка, точно така. Секунда, искам... Ето така. Ето този цвят да бъде съчетана с горният етаж. Това тук вече отдолу мога да го взема в малко по-различен цвят. Ето така. Добре,
стана приказно. А отвън изглеждаше наистина малка къща. Доста готино цвете. Изглежда брутално. Точно този стил, който тя желаеше. Ще постигнем. Сега. Насам сме готови. Кухнята трябва да оправим, а не. Какво трябва да оправя? Може би навън да укуся тревата? Да. Трябва да премахна всички такива глупости и да сложим къщичка за пиленца. Ой, той е много голямо. И трябва да замине в задния двор, защото не знам, пред не ми се струва яко. Твърде е голямо. И просто на случайен принцип ще го оставим. Да речем ето тук. Готово. И сега, хора, е време за най-досадната работа. Косенето на трева. Което ми е до болка познато от косенето на моята трева в двора. Я, мали, каква голяма пеперуда.